I would like to welcome you all once again in Indian style. Namaste. Бих искал да ви приветствам още веднъж в индийски стил с намасте. Yeah, and the topic what we are going to discuss today, it's again very interesting, very useful, very beneficial for you all. И темата, която днес ще коментираме, е много полезна, много интересна и много ползи ще ви донесе. Yeah, and that is Ayurveda for beginners. И това е аюрведа за начинаещи. Yeah, so that you all know that we have been doing different webinars on different topics like how to boost your immunity, Prakruti, body type. Ние правим различни вебинари, като Пракрути, как да подсилим имунната си система и други теми. Yeah, then we went deeper and we did the webinars on obesity, constipation or joint problems. Отиваме и по-надълбоко с проблеми, свързани с запека, затлъстяването или проблеми с ставите. Yeah, and we have plans to come up with more and more new webinars. И имаме планове да ви предложим и нови теми, за които ще разберете от нашия сайт и от нашите странички във Facebook. But for the beginners or for the newcomers like you all to understand all those webinars in a better way, there is a need to prepare a base knowledge. Но за тези, за които аюрведа е ново познание, предлагаме такъв тип вебинари, които имат базови и дават базови познания. Yeah, and that is the prime idea to have this webinar once again for you all, for the newcomers to understand the science of Ayurveda in more simpler and better way. Идеята на тези вебинари да ви даде базовите познания по един достъпен и понятен начин за всички, които сте начинаещи в това знание. And I understand that how difficult it is to start something new, because I understand from myself when I start to understand the Bulgarian language. Разбирам колко е трудно почне човек да учи нещо ново. Съдя по моите трудности, свързани с изучаването на български език. Yeah, and I consider that you all are beginners, and that's why don't worry, we are going to start right from the ABC of Ayurveda, and I try my best to make this as simpler as possible for you all to understand it. Начинаещи, ще направя всичко необходимо от моя страна да ви поднеса информацията по един достъпен и разбираем за вас начин. Yeah, and I'm sure that I'll make this webinar as the perfect start for your holistic journey with Ayurveda. И се надявам това да е един перфектен старт за вашето холистично в света на Аюрведа. And actually the idea is to make you all to fall in love with Ayurveda and not to be scared or to be feared from the science of Ayurveda. И желанието ми е не да се страхувате или да ви притеснява, да се влюбите в тази наука и да я прилагате. And as you all are beginners, definitely you will have questions about Ayurveda. So at the end, we have kept a Q&A session where you can ask your question, and I'll try my best to answer all those questions. Накрая на вебинара имаме отделено време за въпроси и отговори и аз ще се постарая да отговоря на всички вас. Yeah, so if you have any questions in between, you can keep it ready for the last for the Q&A session. Всички въпроси, които биха възникнали по време на вебинара, моля да си ги запомните и накрая в сесията за въпроси и отговори да ги зададете в полето за Q&A. Okay, so I guess you all are set and even I am ready. Надявам се, че вие сте готови. Okay, so let's start with the Ayurveda for beginners. Нека да започнем с темата Аюрведа за начинаещи. Yeah, here I am going to give you the basic idea what is Ayurveda, what are the basic principles of Ayurveda. Ще ви дам базови познания какво е Аюрведа, кои са основните принципи в Аюрведа. Yeah, and try to make you all understand the Ayurveda in more simpler way. И ще се опитам да ви предоставя това знание в един достъпен и лесен начин за разбиране. Yeah, so the first question when we start to understand about Ayurveda is what is Ayurveda? Когато започнем да говорим за Аюрведа, въпросът е какво е Аюрведа. Yeah, because you all must have heard about Ayurveda somewhere, like from your yoga club or the wellness magazine you read. В списанията, които четете, или във вашия йога клуб, или от някакво друго място, повечето от вас със сигурност са чували за Аюрведа. Yeah, or from the bottle of ashwagandha or the kurkuma you buy. Или от опаковките с куркума или ашваганда, които си купувате. Yeah, so most of you have some idea about
Ayurveda as a science, but the picture is not clear. Някои от вас имат идея, но нямат ясната представа какво точно е аюрведа. Yeah, so I understand that it's like understanding an elephant in a dark room. Това е като да разбереш какво представлява слон, ако сте в тъмна стая и нищо не се вижда. Yeah, like who touched the trunk of the elephant thinks the elephant is like a pipe. Който пипне хобота на слона, ще си мисли, че това е някаква тръба. Yeah, somebody hears the elephant thinks elephant is something like a fan or a big fan. Ако някой пипне ушите му, ще помисли, че това е много голям вентилатор. Yeah, so the same way it's like for Ayurveda, for you all, like somebody thinks it's a herbal science, somebody thinks it's like some traditional science from India. По същия начин представата ви за аюрведа, че това е някаква наука с билките или някаква традиционна наука, идваща от Индия. Yeah, but don't worry, I am here to make this easy for you. Но аз ще го направя разбираемо и лесно за вас. Yeah, so to understand this, what is Ayurveda, we can split this word into two parts, Ayu plus Veda. За да разберем аюрведа, трябва да разделим думата на две части, на Аю и на Веда. Yeah, so that's the first part, that is Ayu, that means life. Първата част Аю означава живот. Whereas the second part, that is Veda, that means knowledge or a science. И втората част означава наука или знание. Yeah, so from this, I think it's very much clear that what is the meaning of Ayurveda, that is, it is a science of life. Разделена така думата с нейния смисъл дава много ясна представа какво означава и това е наука за живота. Yeah, so it's a wonderful science that has the meaning for the name of its science. И това е прекрасна наука, която в своето име носи смисъла на това, което е тя. And it is just not like some treatment of some diseases, but it's a like complete way of a healthy way of having your life in a beautiful, healthy and happy way. Но това аюрведа не е само нещо, което се занимава с лечения. Тя представлява цялостна система за живота, как да живеем здравословно този живот. Yeah. And as we all know that Ayurveda is the ancient science from ancient India, which is around 5,000 years old. Аюрведа е наука, която е на повече от 5000 години и идва от древна Индия. Which honors or which gives equal importance for your body, your mind and your spirit. И тя дава еднакво значение на тялото, на ума и на духа на човек. Yeah, or which gives equal importance for your physical health as well as your psychological health. И еднакво важно е вашето физическо здраве, както и вашето психологическо здраве. Yeah, and Ayurveda believes in making everyone pure from inside and to use the natural body immunity to fight against different problems around them. И също така в Аюрведа се вярва, че в човешкото тяло има достатъчно сила и начини да преодолее заболяванията, ако то се поддържа чисто и се полагат грижи за него. Yeah, so that's why Ayurveda is just not like spoon-feeding science like other sciences. You have this problem and take this medicine and finish it. No, it's not like that. За това Аюрведа не е просто както останалата медицина, дава ви едно хапче и то повлиява по някакъв начин на дадено заболяване. Не, нещата не са на този принцип. Rather, I can say it's like a guiding manual which shows you the path which is good for you, which is bad for you. Това е като едно ръководство, в което се казва кое е добре за вас и кое не е добре за вас. Yeah, and it is up to us to follow the right path or to go on the wrong path. И наша избора дали да следваме тази част, в която са добрите за нас неща, или да вършиме грешните неща, с които да си вредим. Yeah, and that's why I say that Ayurveda is a science which makes everyone responsible for their own health. В Аюрведа всеки е отговорен сам за своето здраве и в неговите ръце е това какво ще направи. Yeah. And secondly, if you look closely into the Ayurveda text, they have given a lot of tips or the techniques that we all can practice every day in our day-to-day life because to improve the quality of the health naturally. Ако се зачетеме внимателно в текстовете, там има много напътствия и указания какво да правим ежедневно, за да поддържаме здравето си и да засилваме имунитета си. And that's why I call it as the science that teaches us the wisdom of living life in a most healthy and happy way. Затова казвам, че това е наука, която
ни дава житейска мъдрост и знание как да се грижиме за здравето си ежедневно. Yeah, and that's why I call this science of Ayurveda as unique or different from any other sciences around us. За това я определям като уникална и различна от всички други науки, които ни заобикалят. Yeah, and that's why it is said to be like the eternal science, which is something which don't have any the starting point nor the end point. Това е наука, която не може да се каже, че има начало или има край. Тя е все едно да плуваш в океан, той няма край. Yeah, it is like a vast ocean of knowledge. Това е огромен океанов наука, която е необятна. And studying Ayurveda is just like a swimming into this vast ocean. И изучаването на Аюрведа е все едно да плувате в този океан от знания и съвети. Yeah, so depending upon your interest, upon your capacity, as deep you want to go, that deep you can go, because it's huge science of knowledge. И в зависимост от вашия капацитет, желание и мотивация, зависи колко дълбоко ще се гмурнете в това знание, защото то е, както казах, огромно. Yeah, and that's why we are here today to have the first lesson or the first starting point of this studying of the science of Ayurveda, or to try to swim with this beautiful knowledge of treasure of Ayurveda. И днешният вебинар е първата мотивация и първата лъжичка знания, с която ще ви мотивираме да изучавате и да се гмурнете в този океан. Yeah. So as we progress with the webinar, you will find some words which are totally new for you. But I tell you that don't worry about those new words, okay? Because you will have the recording of this webinar. В течение на вебинара ще чуете думи, които са ви непознати и чувате за първи път. Не се притеснявайте, ако не ги разбирате или не ги запомняте. Вие ще имате запис на този вебинар. Yeah, so you can go through this again and again, and we are always available for you all. If you have any queries, if you have any doubts, okay, we are always there to help you. И вие ще имате възможност отново да гледате този вебинар, както и връзка с нас. И може да ни попитате, ако имате някакви затруднения или нещо не ви е ясно. Yeah, so that was about the intro for Ayurveda. Let's move to the next part, that is history of Ayurveda. Това беше въведение в това какво е Аюрведа. Нека да ви кажа малко повече за историята на Аюрведа. Yeah, so like as I told in the beginning that Ayurveda is like around 5,000-year-old science from ancient India. Както ви казах в началото, Аюрведа е наука на повече от 5000 години и идва от Индия. Yeah, but it is said as around 5,000 years old because nobody knows exactly when Ayurveda was not existing. Казва се повече от 5000 години, защото никой не може да определи времето, когато Аюрведа не е съществувала. Yeah, because till 5,000 years we find the reference or written documentation proof of that Ayurveda existence. Намерени са записи, датиращи от 5000 години, затова се споменава този брой години. Yeah, but before that also it is considered that Ayurveda was existing in the oral tradition and the knowledge was passed from tradition to generation in an oral way. Но се казва и се вярва, че преди това тя е предавана по устен път, без да има някакви записи. Yeah, and that's why it is considered as the oldest the science of life. И затова се счита, че е най-старата наука в света. Yeah. Unfortunately, I can say the science what we have, the Ayurveda what we have in our hand is not complete. Това, което имаме като останало от Аюрведа, за съжаление не е цялостно, не е в цялост. Yeah, because as you all know, like India was ruled by Britishers, by the Mughals, by the Dutch. Както знаете, Индия е била окупирана от англичаните и други нашественици. Yeah, and all of them, they have tried to destroy this beautiful treasure of science, Ayurveda. И всички те са се опитвали да унищожат съществуващото, свързано с Аюрведа. Yeah, and that's why what we have right now in our hand is not complete. But I can surely say that it is more than enough to guide us to have the healthy and happy life. Това, с което разполагаме в днешно време, не е цялостното знание, но въпреки всичко то е повече от достатъчно, за да бъдем здрави и да се грижим добре за себе си. Yeah, and the original text of Ayurveda, they are written in Sanskrit language, and then depending upon the different regions, they are translated into the local languages. Оригиналните записи на тази наука са на санскритски език и в съответните региони са преписвани на местните диалекти.
Yeah, and that was about history of Ayurveda in short. Това беше накратичко историята свързана с Аюрведа. There is lot to talk as it's Ayurveda for beginners, but as you are newcomers, I'm just touching each and every point superficially. Много може да се говори още за историята, но тъй като сте нови и това е началото, аз ви казвам най-важното и в краткост. Yeah, and I'm sure that I'm able to communicate or make you understand this science in a better way, in a simple way. И се надявам, че ще мога да ви разясна какво е Аюрведа в полезен и достъпен начин. Yeah, and I consider that I'm clear so far and I can move to the next slide. Разчитам, че до тук всичко е ясно и преминаваме нататък. Yeah, so the next point what we are going to discuss is what is health. Следващото, което ще коментираме, какво всъщност е здраве. Yeah, so like everyone will say, yeah, if you don't have any health problem or a disease, then you are a healthy person. Всеки би казал, ако нямаш заболявания или проблеми здравословни, ти си здрав човек. Yeah, but if we look for the definition of health in Ayurveda, но ако погледнем дефиницията за здраве такава каквато е в Аюрведа, it is said that the person is said to be healthy when he is physically fit, when he is psychologically fit, and when he is socially fit. That time only the person can be called as a complete healthy person. В Аюрведа се казва, че човек е напълно здрав, когато е физически, психически и социално благополучен. Yeah. So you can make out the beauty or the gravity of this science that they have thought about the health in so deep way that too before 5000 years ago. Може да видите красотата в тази наука и дълбочината, с която тя е определяла нещата, и то преди 5000 години, толкова много време назад. Yeah, because most of us, everybody around us looks healthy physically, but are they socially healthy? Are they psychologically healthy? That is a big question. Много хора около нас изглеждат физически здрави, но дали те са достигнали социално благополучие или психически са здрави, това съвсем не е сигурно. And you'll be surprised to hear that this definition of health is exactly taken by WHO, World Health Organization, for the definition of health. И това определение за здраве се използва от Световната здравна организация, което може би ще ви изненада, но това е според нея определението за здрав човек. Yeah, and that was about the health according to Ayurveda and now WHO. Това беше относно здравето и Световната здравна организация. Yeah, and because of that definition only, we as Ayurveda consultant or in Ayurveda, we give equal importance for your physical health and your psychological health. И за това ние като консултанти, работещи с Аюрведа, се грижим еднакво за физическото и за психологическото здраве на човек, когато работим с хора. Yeah. So as we move to the next, let's discuss about what are the aims of Ayurveda. What is the main aim of Ayurveda? Нека да видим кои са основните цели на Аюрведа. Yeah. So for that there is a quotation given in Ayurveda which says swastasya swastha rakshanam aturasya vikara prashamanam, which means това е израз в Аюрведа, който означава следното. Yeah, that the first aim of Ayurveda is to protect the health of a healthy person. Е, че първата цел на Аюрведа е да се опази здравето на хората, които са здрави. Yeah, and that's what I told in the beginning. Like if you go into the Ayurveda text, they have given a lot of health techniques or the tips that we have to practice regularly to protect the health. Ако прочетете текстовете в Аюрведа, там има много съвети и техники, които човек да прилага, за да запази здравето си. Yeah, for example, there is a chapter called as Dinacharya or daily regimen. Има част, която се нарича Диначария или дневен режим. Yeah, so what can be our regime throughout the day according to the nature cycle? Какъв трябва да бъде нашия режим съобразно слънцето и цикъла на слънцето? Yeah, another concept that is Prakriti or a body type. So what can be the best diet and lifestyle according to your body type to have the balance of this? Другото, за което се споменава, е Пракрути, нашия тип тяло. Какво е най-доброто за нас съобразно в тип тяло имаме? Yeah, so there are different techniques they have told like this to maintain the health of a healthy person. Има много техники и информация какво трябва да прави здравия човек, за да запази здравето си, какви правила и принципи да следва. Yeah. Secondly, if you get any health problem due to wrong diet, wrong lifestyle,
external factors. И следващото, ако по някакви причини, грешен начин, лош начин на живот или допуснати грешки, имате здравословни проблеми. Yeah, then to treat that problem, that too even with the herbs or in a natural and best safest way. Аюрведа ни учи с какви техники, с какви да се третират тези заболявания и проблеми, за да се отстранят. Yeah, and the third and most important aim of Ayurveda is to go to the root cause of each and every problem. И третата и най-така важна основна цел на Аюрведа е, че тя търси корена и причината за проблема. Yeah, because it is mentioned in the Ayurveda text that unless and until you find the real cause for any health problem, you cannot give the best result or the long-lasting or 100% result for the problem. Преди да се намери корена и да се намери първо причината на проблема, той няма как да бъде лекуван и да бъде отстранен. Yeah, because for example, if you have a constipation, so when we take the detailed history, we try to find out what is the actual reason for constipation. Ако имате, например, проблеми с изхождането, запечен стомах, ние трябва да намерим каква е причината, поради която имате този проблем. Той не е сам по себе си. Yeah, for example, this constipation can be because of wrong diet, or it can be because of the stress. Причина може да бъде грешен начин на хранене или прекалено много стрес, на който сте подложени. Or it can be side effect of some other medicines what you are taking for other health problem. Или може да бъде резултат от някакви лекарства, които взимате за друг здравословен проблем. Yeah. Unless until you know that why the person is having the constipation, you cannot give the best result. Just by laxative, you are not going to get the good result. Само взимайки някакви хапчета, вие няма как да достигнете и да имате добър резултат. Yeah, and that's why it is very important to take a detailed history and try to find the root cause or causative factor for the health problem. Затова е важно да се намери причината за проблема и да се види какво е в основата на този проблем, който имате. Yeah, and another very important thing that I want to share with you. Друго нещо, което е важно и искам да споделя с вас. That you all must be thinking that we are staying in 21st century. We have all the modern technology around us. Ние сме във времена, в които имаме толкова много модерни технологии и неща около нас. Yeah, then what is the use of studying this age-old science, which is 5,000 years old in this today's era? Какъв е смисъл да изучаваме нещо толкова древно и толкова старо от миналите векове? But I'll share some points with you all that will make you believe that yes, this science is really good and it's useful in today's time also. Аз ще ви кажа няколко аргумента, с които ще се убедите, че тази наука е приема и абсолютно има смисъл от нея и в днешно време. Yeah. The first and very important reason is that it's a natural science. It's herbal science. So it is very easy for your body to accept it. Първото е, че тя е абсолютно природна наука, базирана на изцяло билкови продукти и за вашето тяло е много лесно тези продукти да бъдат възприети. Yeah, as it's devoid or it's without chemicals, so there are no side effects if you use it in a proper way. И те няма да имат страничен ефект върху вашето тяло, тъй като не съдържат химикали в себе си, ако се използват по правилния начин, разбира се. Yeah. Secondly, as I said, that Ayurveda makes everyone responsible for their own health and guide you how and what you can do to improve the quality of your health. Както казах, Аюрведа ви учи да сте отговорни към собственото си здраве и ви учи как да се грижите за него и какво да правите, за да го притежавате. Yeah. Secondly, Ayurveda also considers each one of us different or unique through the body type. Освен това, според типа тяло, всеки един от нас е уникален и неповторим според Аюрведа и има конкретен подход към него. Yeah, and that's why we are not just like a guinea pig that everybody has the same considered in the modern science. Ние не сме еднакви, както съвременната наука и прилага едно и също лечение към всички нас. The beauty of this science is that it's a preventive as well as curative science. И красотата в тази наука е, че тя е както превентивна, така и лечебна наука. Yeah, and secondly, like I said, it goes to the root cause. So when you do the line of treatment in such a way, it gives you good result and long-lasting result.
И както казах, тя търси и открива причината, за да имате един проблем. И когато тази първопричина, този корен на проблема се отстрани, съответно заболяването изчезва. Yeah, and Ayurveda has a practical approach for your best diet, best lifestyle to have your life in most happy and healthy way. И Аюрведа ви дава един много добър съвет за начина на живот, начина на хранене, така че вие да имате един добър и щастлив живот. Yeah, and I think these are the reasons that makes Ayurveda unique. Това са нещата, които я правят уникална. And because of this reason that Ayurveda is still standing strong in today's market, even after this 5,000 years. И поради тези причини тя е толкова актуална, колкото и преди 5000 години, независимо от съвременността, в която живеем. And this is my argument to prove that this science is really useful in today's time as well. И затова аз съм абсолютно убеден, че тя е напълно приложима в днешното време и в днешния начин на живот. Yeah, so I hope it is clear and we can move to the next slide. Надявам се, че това е ясно до тук и можем да продължим с следващата информация. Yeah, so the next concept told in Ayurveda is about Pancha Mahabhut or 5 basic element theory. Следващата концепция, за която ще говорим от Аюрведа, това е Панча Махабут или 5 елемента. Yeah, so as you all may be aware that there are 5 elements like space, air, fire, water and earth. Може би сте запознати или сте чували, че това са елементите земя, вода, огън, въздух и пространство. Yeah. So according to Ayurveda, that it is considered that everything around us is made up of these 5 elements. Съобразно Аюрведа, всичко около нас е съставено от тези 5 елемента. Yeah, and this is very important principle of Ayurveda because depending upon this, the other concepts are like related. И това е много важен принцип, защото от него произхождат всички по-нататъчни разбирания и обяснения в Аюрведа. Yeah. The next principle of Ayurveda, that is dosha theory, very common, very popular. Следващото в Аюрведа, това е теорията за дошите, много популярна и много основополагаща теория. Yeah, especially in the Western countries, the people know Ayurveda with pulse diagnosis or with the doshas, Vata, Pitta and the Kapha. Дори в западния свят хората познават Аюрведа чрез теорията за дошите или чрез пулсовата диагностика. Yeah, but what is exactly this dosha means? Но какво всъщност означават тези доши? Yeah, so to make it easy for you all to understand, I can say this dosha is something like an energy. За да го разберете, представете си, че тези доши са видовете енергии, които, благодарение на които функционира нашето тяло. Yeah. So for example, like we require a kind of energy, like mechanical energy, kinetic energy or physical energy to carry out different actions. Както в живота се нуждаем от различни видове енергия, динамична, кинетична или някаква друга, за да извършваме определени действия. Yeah. So similarly, in Ayurveda, to carry out different actions in our body, we require a kind of energy, and that is called as dosha in Ayurveda. По същия начин, нашето тяло, за да функционира, според Аюрведа, се нуждае от различни видове енергии и това именно са дошите, които ни дават тази житейска енергия. Yeah, and they are 3 in number. That's why it is called as 3 dosha theory. И те са 3, за това се нарича теория за трите доши. So they are Vata, Pitta and the Kapha dosha. Те са Вата, Пита и Кафа доши. Yeah, again, very important concept or very important principle because everything in Ayurveda is around this Vata, Pitta and the Kapha. Много важна концепция и нещо много основно, защото всичко в Аюрведа е базирано на тези 3 основополагащи доши. Yeah, so try to focus and understand this, the concept of dosha. Така че ви моля да се фокусирате и да се опитате да разберете принципа на тези доши. Yeah, so there are 3, as I said, Vata, Pitta and the Kapha dosha. Както казах, те са 3, Вата, Пита и Кафа. Yeah, and as I said in the beginning, that everything is made up of the 5 elements. So even this Vata, Pitta and the Kapha, they are also made up of these 5 elements. И както казах, всичко е съставено от 5 елемента. И по същата логика тези доши съдържат себе си и са съставени от тези 5 елемента. Yeah, so as you can see on the screen, the Vata is made up of air and the space element. Както виждате на екрана, Вата е съставена от пространство и въздух. Whereas Pitta is made up of fire and water element.
Пита съдържа в себе си елементите огън и вода. Whereas Kapha is made up of earth and water element. И Кафа е съставена от вода и от земя. Yeah. As I move to the next slide, it will be more easy for you to understand what I exactly mean. Отивайки на следващия слайд, ще бъде по-лесно да разберете какво е значението. Yeah. So let's start and go in detail about each dosha, Vata, Pitta and the Kapha. И ще обясня повече в детайли за всяка една от дошите, Вата, Пита и Кафа. Yeah. So the first is Vata dosha. Първата е Вата доша, which is said to be the wind principle of the body. Тя е принципа на вятъра в тялото. Yeah, so it's like air or the wind. Това е вятър, движение, въздух. Yeah, which is responsible for movement in our body. И тя е отговорна за всички движения, които се случват с нашето тяло и вътре в него. Yeah, and what we require for the movements, we require joints or the bones or the nerves for the movements. So this Vata is directly related to your bones, your nerves. Ставите или мускулите или нервите са тези, които са отговорни за движението на нашето тяло и съответно Вата е отговорна за тях. Yeah, so I'm moving my hand, I'm dancing, I'm walking, or I'm talking to you. All this activity is done by this Vata dosha in our body. Това, че се движа, че говоря, че си движа ръцете, че жестикулирам, всичко това е свързано с Вата, енергията в моето тяло. Yeah, and this is at the physical level. Similarly, at the psychological level, this Vata controls the activities of your mind. Това е на физическо ниво, докато на психологическо ниво Вата контролира функцията на ума, как той функционира. Yeah, so for example, the process of thinking, or sometimes we get stress or anxiety, that all is done by this Vata dosha. Процесите на мислене или на изразяване на някакви емоции, всичко това е подвластно на Вата енергията. Yeah, and for example, when this Vata goes imbalance, that person can easily get restless, he can get stressed, or his mind jumps from topic to topic. Когато Вата е дисбалансирана, тогава човек много лесно се ядосва или мозъка му скача от тема в тема, прекалено много мисли. Yeah, so this is Vata dosha for you. И това е реакцията подвластна на Вата дошата. You'll understand about the Vata in individual body when we discuss about the body types, Prakriti, on next Tuesday webinar about Prakriti. Следващия вторник ще имаме вебинар за Пракрути и там може да разберете повече за Вата и останалите енергии в тялото. Yeah. So right now you just remember that Vata is the first dosha, which is the wind principle of the body. За сега помнете, че Вата е първата енергия и тя е принципа на вятъра и пространството в нашето тяло. Which is responsible for the movement or the activities at physical level as well as the psychological level. И е отговорна за движението на нашето тяло, както на физическо, така и на умствено ниво. Yeah. And at the same time, it is important to discuss the characteristics or the qualities of each dosha. Също така е важно в същото време да ви дам информация за характеристиките на всяка една от дошите. Yeah. So the Vata, as I said, it's wind or air. So it is dry in nature. Както казах, Вата е въздух, вятър и една от характеристиките е сухота, характерна за нея. It is very light, without any weight, and it is cold in nature. Тя е много лека, няма никакво тегло и също така е студена. And very important quality, that is, it is always moving. И много важна характеристика, че тя е непрекъснато в движение. Тя се движи. Yeah. Because it's like a wind, so you cannot have the wind constant at one place. It will be always moving. И тъй като тя е като вятъра, няма как да спрете вятъра на едно място, така и тя е свързана с непрекъснато движение и активност. Yeah, and that's why when the Vata get excess in the body, that person becomes restless. И затова, когато Вата е повече в тялото, човек лесно се уморява и няма енергия. Yeah. So that was in short about the Vata. Let's discuss about the next Pitta dosha. Това беше накратко за Вата. Сега нека да се фокусираме върху Пита дошата. Yeah. So Pitta is said to be the fire principle of our body. Пита отговаря и е подвластна на принципа на огъня в нашето тяло. Yeah, so as you remember that I told that Pitta is made up of fire and water elements. Както ви казах, Пита е съставена от огън и от вода като елементи.
Yeah, and that's why this Pitta dosha is responsible for the digestion, metabolism, or transformation. Така че тя е свързана с храносмилането, с трансформациите, които се случват в нашето тяло, с нашия метаболизъм. Yeah, so whatever food we eat, that has to be digested, that has to be transformed into the energy and to pass to each and every cell. And that action is done by this Pitta dosha. Храната, която приемаме, трябва да бъде усвоена и придвижена до всяка една клетка от нашето тяло, превърната в храна за нея. И всичко това се случва благодарение на нашия метаболизъм. Yeah, and that is at the physical level, but also at the psychological level, Pitta is responsible for mental digestion. Това е на физическо ниво, докато на психологическо ниво Пита отговаря за начина, по който ние ментално обработваме информацията, която ни заобикаля. Yeah, so what is exactly mental digestion now? Какво е ментално храносмилане? Yeah, so like what I'm trying to tell you, you try to understand, you try to store it as a knowledge or a memory. This all process is called as mental digestion. Всичко това, което аз ви казвам в момента и вие възприемате от мен като информация, като знания, е вид ментално храносмилане. Аз ви дам информация, която вие възприемате. And that's why this Pitta is said to be the very important for your mental digestion. И затова Пита е много важна и отговорна за начина, по който вие възприемате всякаква информация. And those people who has this Pitta in a good amount, they are like good with the physical digestion. Also, they are smart at the psychological level. И хората, които имат добра обмяна на веществата, те възприемат много добре физически, обработват храна и по същия начин обработват и всякакъв вид информация. Yeah. So let's discuss about the qualities of this Pitta. Нека да видим какви са качествата, характеристиките на Пита. Yeah, as it is fiery, it is definitely hot in nature. Тъй като е огън, определено една от характеристиките е горещина. Another qualities of the Pitta, they are like it's oily and it's very sharp. Друга характеристика е това е, че те имат по-мазна кожа и също така имат острота, характерна за тях. So just try to remember these qualities, because when we discuss on next Tuesday about the Prakriti, we are going to discuss by using this point only. Запомнете тези характеристики. Следващия вторник, когато коментираме Пракрути, ние ще ги използваме. Yeah, so the Pitta is the fire principle of our body, which is responsible for digestion at the physical level, also at the psychological level. Пита е енергията на обмяната, която е отговорна за физическата и психологическата обмяна на информация. Yeah, and the last one is Kapha dosha. И последната от трите доши, това е Кафа дошата. Yeah, which is said to be the water principle of our body. И тя е свързана с принципа на вода в нашето тяло. Which is responsible for a lubrication or to give the stability to your body. Тя отговаря за лубрикацията на нашето тяло, всичките смазочни течности, които имаме, и за неговата стабилност. Yeah, the stability or the groundingness at physical level, also at the psychological level. Както на психологическо, така и на физическо ниво, да сме заземени, да сме земни. Yeah, so at the psychological level, Yeah, it's okay. Yeah, so at the psychological level, when we have the Kapha dominance, those people are loving, caring, they are very forgiveness or the patience. Кафа хората са много обичливи, много лесно забравят, прощават. Те са много положителни емоционално. Yeah, but when this Kapha goes out of balance at the physical level, it can easily lead to overweight problem. Но ако кафа е дисбалансирана, много лесно тези хора могат да натрупат на нормени килограми. Yeah, and similarly at the psychological level, it can lead to too much of emotional attachment or depression. На емоционално ниво много лесно се подават на депресия или стават прекалено прилепчиви към хората, обсебващи. Yeah, and let's discuss about the qualities of this Kapha dosha. И нека да видим какви са характеристиките за този тип хора. Yeah, as it is made up of water and earth element, it is heavy in nature. Тъй като елементите са вода и земя, това е тежест. Yeah, and as it is heavy, it is slow. И понеже е трудно и тежко, то е и бавно. Yeah, so this was about the third dosha, that is Kapha dosha, which is water principle of our body. Това е третата доша, чието принцип е в основата е вода.
which is responsible for lubrication and stability at physical, also at the psychological level. И тя е отговорна за лубрикантите в нашето тяло и стабилността на нашите тела. Okay, so На that was психологическо и на физическо ниво. yeah. So that was about the 3 doshas in detail. Това бяха трите доши с тяхните характеристики и детайли. Yeah. So according to Ayurveda, when we have these 3 doshas, they are in a balance, we are healthy. Съобразно разбирането в Аюрведа, когато тези три доши са в баланс, се казва, че човек е здрав. Yeah, but due to any reason, like wrong diet, wrong lifestyle, or some external reason, when they go imbalance, they can create some health problem. Но по някакви причини се случва те да бъдат в дисбаланс, било заради начина на живот или някакви други. Когато са в дисбаланс, ние имаме някакъв вид заболяване. Yeah, so that's why our health or a disease depend upon the balance or imbalance of this Vata, Pitta and the Kapha dosha. Затова нашето здраве или болест зависят от това дали тези три доши, Вата, Пита и Кафа, са в баланс или в дисбаланс. And that's why when I was talking about the preventive way of Ayurveda, all the techniques they have explained, they are all targeted to have the balance of this Vata, Pitta and the Kapha, to have the best health. И затова, когато ви говорех за тях, споменавах, че трябва да бъдат в баланс, за да може да се каже, че тялото ни на психологическо и физическо ниво е здраво. Yeah. Secondly, irrespective of your body type, this Vata, Pitta and the Kapha, they are dominated throughout the 24 hours in the nature cycle, similarly in your body. В природния цикъл, който се състои от 24 часа, има часове, в които тези три доши имат своето проявление и доминират като енергии. Yeah, and Ayurveda clearly says to have a synchronization of your body cycle with the nature cycle to have this Vata, Pitta, Kapha in balance. И Аюрведа ни съветва да има синхрон между начина на живот и нашия биологичен часовник с този на природата, която ни заобикаля. Yeah, so from morning 6 to 10 and evening 6 to 10, it is Kapha dosha dominant in the body. Сутрин от 6 до 10 сутринта, както и вечер от 6 вечерта до 10 вечерта е времето на Кафа дошата. Yeah. Then from 10 to 2 in the morning and in the midnight, the Pitta is dominant in our body. От 10 сутринта до 2 след обяд, както и вечерта от 10 до 2 през нощта е времето на Пита енергиите. Yeah. Whereas from 2 to 6 early in the morning and in the early afternoon, the Vata dosha is dominant on the body. И от 2 след обяд до 6 след обяд, както и от 2 през нощта до 6 сутринта е времето на Вата енергията. Yeah. So that's why if you remember and if you try to analyze, depending upon this cycle, whatever techniques they have told in Ayurveda. Ако запомните този часовник, всички принципи, които са казани в Аюрведа, са съобразени и подчинени на тези енергии. Yeah. For example, it is recommended to get up early in the morning, around 5 to 6 o'clock in the morning. Казва се, че е препоръчително да се стане 5 или 6 сутринта, рано сутринта. Because the Vata is dominant in your body as well as in the nature. Защото тогава е времето на Вата енергията, както във вашето тяло, така и в природата. And this Vata is responsible for movement, as I said. So it is easy for your body to get up in the morning and pass your urine and the stool. И както казахме, Вата е отговорна за движението в тялото и е много по-лесно, ако станете по това време, да отидете до тоалетна и да изхвърлите всички отработени през нощта отпадъци, като урина и фекалии. Yeah. Similarly, after 6-7 o'clock, it is advised to do exercise in the morning because Kapha, that is heavy, is dominant in your body as well as in the nature. След 6 часа до 7 започва времето на Кафа, която казахме, че е тежест, по-трудно подвижност, бавна и тогава е хубаво да се започне с физическа активност и е добре за тялото. So to counteract or to combat this Kapha dominance in the body, it is advised to have a regular exercise in the morning. За да контролирате тази енергия и да ни позволявате да стане прекалено много в тялото, е хубаво да се правят сутрин тези физически активности. Yeah. Similarly, when Pitta is dominant in the afternoon time, it is recommended to go for your lunch around 12 to 1 o'clock when your digestive fire is at maximum level. И около 1 часа до 2 е хубаво да се приеме вашия обяд, да го изконсумирате, защото тогава обмяната на веществата е най-добра.
And this is how it is very important to understand this cycle of Vata, Pitta and the Kapha, to understand and to have the balance of this Vata, Pitta, Kapha. Много е важно да се разберат принципите на тези цикли, за да може да ги прилагате и съответно да живеете съобразно природните закони. Yeah, and we can discuss this in detail when we are discussing about the daily regimen or dinacharya topic in our coming webinar. Когато коментираме диначария или това е дневния режим в един бъдещ вебинар, който предстои, там се коментират детайли този часовник и тези енергии. Yeah, very important that we all have to understand that this Ayurveda is not something out of the world or it is only for the Asian people or India. Много е важно да се разбере, че Аюрведа не е нещо, което е чуждо за този свят или то е приложимо само в Индия. But it is for the betterment of the mankind all over the world. Но то е знание, което е приложимо в целия свят. So if you try to understand and apply the principles of Ayurveda in your day-to-day life, you can expect a drastic change in a way of healthy and happy life. Ако разберете принципите на Аюрведа и ги приложите във вашето ежедневие, ще наблюдавате драстична промяна във вашия живот и то към добро. Yeah. But nowadays, how we are living, our diet is like a rat race. We don't have time for ourselves to have a proper lunch or dinner. Начина, по който живеем в днешно време, все едно сме непрекъснато на състезание. Нямаме време за това да се наобядваме както трябва и непрекъснато бързаме за някъде. Yeah, we are eating and we are working at the same time, or we are driving and we are eating at the same time. Ние се храниме и работиме в същото време или се храниме докато шофираме на някъде. And when I see this picture around me, I feel so pity that what is the use of earning so much of money that if you don't have 5 minutes for yourself. И когато виждам такива хора около себе си, ми става тъжно, защото се питам какъв е смисъла да спечелиш толкова много пари, когато нямаш 5 минути за себе си. So this is how our diet is. And how is our lifestyle? Това е как се храниме, а какъв е начинът ни на живот. So our lifestyle is like a fast pace. Everybody is running behind something. They don't know why they are running, but everybody is running around. Начинът на живота е, че всеки бърза за някъде и за нещо, без дори да знае защо го прави и на къде бърза. But when we do this over the period, definitely we are going to make this Vata Pitta go imbalance in our body. И определено, когато дълго време живеем по този начин, започваме да вредиме на тялото си и дисбалансираме нашите души. And when we do this regularly, definitely we welcome different health problems in our body. И това е начина да поканим с добре дошли различни заболявания в нашето тяло. And that's why it is very important to understand what is Vata, Pitta, Kapha and how we can keep them in balance. Много е важно да разбереме какви са тези енергии, Вата, Пита и Кафа и как да съхраняваме техния баланс в нашите тела. Yeah, because I like this thought given by the Thomas Fuller. Харесвам тази мисъл, дадена от Томас Фулер. That our health is not valued until some sickness comes. И тя е, че ние не цениме нашето здраве, докато не ни се случи да се разболеем. Because unless and until we fall sick, we think we are healthy and we keep doing some wrong thing in terms of wrong diet or lifestyle. Докато сме здрави, ние сме склонни да правиме грешки спрямо себе си и да живееме по грешен начин. And when we get some health problem, then we are like surprised, oh, how it happened. А когато ни се случи, сме изненадани как така ни се е случило. Yeah, and that's why in Ayurveda it is clearly said that it is not just over the night you do something wrong and tomorrow you get health problem. It's slow building process and one day when it's more than the limit, you have a health problem. То не е, в Аюрведа се казва, че това не е нещо, което сте правили тази вечер грешно и утре сте се събудили с болест. Това е нещо, което дълго време е прилагано върху тялото и в един момент то просто е реагирало. Yeah. So now the very important question, what to do or how to change? Въпросът, който е важен е какво да променя и как да променя. So for that I can, in a simple way, I can say it's a balanced diet and balanced lifestyle. This is the best solution for this. Простичко казано, това е да имате балансиран начин на хранене и балансиран начин на живот. But let's talk about the balanced diet. Нека да споменеме какво е това балансирана диета. Yeah. So
if you ask me about the balanced diet, then we can do one more webinar on this actually. It's so big topic. Това е доста голяма тема. Тя може да обхване цял вебинар, че и повече. Обширно е като информация. But in short, I can say balanced diet can be something related to your something like eat right, what is good for your body. Но накратко казано, балансирания начин на хранене е да се храните правилно и правилно означава това, което е добро за вашето тяло. So in simple words, I can say eat fresh, freshly cooked with fresh ingredients. Казано с прости думи, това е да използвате свежи продукти, прясно приготвени и ежедневно приготвени. And if you think or analyze, we are not doing anything out of this. Но ако се замислите, че за това как реално живееме, почти нищо от това не се случва в действителността. That we all are so busy that we don't have time to cook. Повечето от нас са заети и нямат време да готвят. Yeah, even if you cook, you find some shortcuts with the frozen things or like ready to eat food. Ако сте готови да сготвите нещо, обичайно то е с замразени зеленчуци или нещо, което се приготвя много бързо. Or the easiest option, just sit on the laptop, order from Takeaway or Foodpanda. Или най-лесният начин, сядате на компютъра и си поръчвате през Takeaway или Foodpanda. And then easily you disturb Vata, Pitta, Kapha in your body, and after the period you think, why I got this health problem. И след известно време вашите Вата, Пита и Кафа са в дисбаланс и вие си задавате въпроса, сега защо ми дойде това заболяване до главата. Yeah, and that's why it is very important according to Ayurveda what you eat, how you eat, how much you eat. Затова според Аюрведа е много важно с какво се храните, как се храните и колко количество приемате. With what mindset you eat, when you are focused or you are stressed, how you eat, this all important, this all matters. В какво психологическо състояние сте, когато се храните? Дали сте фокусирани върху храната или акъла ви е някъде другаде, мислейки за някакви проблеми? Because according to Ayurveda, we are what we eat. Според Аюрведа ние сме това, с което се храним. And not only what we eat, but how you digest, that is also equally important. И не само с какво се храниме, а какво успява нашето тяло да усвои от храната, която сме приели. And for that to have a proper digestion, these all points are very important. И за да имаме добра обмяна на веществата, тези неща са много важни. And that's why I like these thoughts very much. И много харесвам една мисъл. Because when your diet is wrong, no medicine can help you. Ако вашият храна начин на хранене е грешен, няма медицина, няма лекарство, което да може да ви помогне. But when your diet is correct, then there is no need of medicine for you. Но когато се храните правилно с добрата за вас храна, тогава няма да имате нужда от никакви лекарства. Because in Ayurveda it is said that your food is your medicine. В Аюрведа се казва, че храната е лекарството, което давате на тялото си. But only when you use it properly. Но когато го използвате по правилния начин, разбира се. Secondly, it is also said that if you eat wrong, no doctor can help you or cure you. Също така е казано, че ако вие се храните грешно, няма лекар, който да може да ви помогне. But if you eat right, you are healthy and there is no need of doctor for you. Но ако се храните правилно, няма да имате нужда от никакви лекари. So I like these two thoughts very much because they look simple, but they have very deep meaning behind it. Харесвам много тези две мисли. Те изглеждат много елементарни, но в същото време имат много дълбок смисъл и значение. Yeah. And the next is balanced lifestyle. И следващото е балансиран начин на живот. Again, balanced lifestyle sounds very easy, but it is equally difficult, like balancing on the ball of the elephant like this. Балансиран начин на живот звучи много простичко, но в същото време е доста трудно занимание, почти като това за слончето, което се опитва да пази баланс върху топката. Yeah. So in a simple way, I can say balanced lifestyles mean when you give equal time for your family, for your career, for your health, or for your friend. When you give equal time for all this, then it is called as balanced lifestyle. Балансиран начин на живот е когато имате еднакво време, което може да отделите за вашата кариера, за вашето семейство, за здравето си или за приятелите си. И тогава вие сте постигнали баланс в живота. Yeah, but again we go wrong here that sometimes we give too much of attention, too much of time for our work or too much of time for our family or friend,
and then we compromise with other parts, and then it is imbalance of the health. Но тук ние също допускаме грешки, отделяйки много време за нашата кариера или за нашите приятели, или игнорирайки семейството и здравето, или обратното. And that's и why тогава допускаме дисбаланс. Yeah, and that's why it is very important to understand this, that you give equal time for yourself, your family, your work, and not to just focus only on work or only on friends. И затова трябва да се стараете и да давате еднакъв приоритет и време да отделяте на семейството, на приятелите, на кариерата и на здравето си. Yeah, and when I'm talking about the lifestyle, it is impossible to ignore sleep. И когато говоря за начина на живота, е невъзможно да изключа и съня. Yeah, because approximately we sleep every day around 8 hours. Всеки ден ние спиме около 8 часа приблизително. So on an average, I can say around 33% of our life we use for sleeping. 33% от нашето житейско време ние използваме за сън. Yeah, so definitely it has to be a quality and not just the quantity. И е важно да има качество в този сън, не само количество. And if you ask most of the patient what we get, how is your sleep? It's light, it's disturbed, I don't get sleep, or I get up in between very easily. Повечето клиенти, когато ги питаме, те имат лек сън, често с нарушения, много лесно се будят или много сънуват и съня им не е добър. Yeah. As we eat food for our physical energy, the same way the sleep is the energy for your mind. Така както се храниме с храна, която храни нашето физическо тяло, по същия начин сънят е храната за нашия мозък. And if you have a proper sleep, it is like a recharge for your mind. Ако спите добре и сънят е спокоен, вие презареждате вашият ум и помагате на мозъка да се презареди. Yeah, so how you recharge your laptop, how you recharge your mobile when the battery goes down, the same way to recharge your battery of your body, it is very important to have sleep. Така както презареждате телефона си, по същия начин сънят е начина, по който вие презареждате вашият мозък за следващия ден. Yeah, so we should sleep like baby, like very deep and very calm sleep. Ние трябва да спиме като бебета, много дълбоко и отпочиващо. But in the second picture, this is how our sleep nowadays. Но в втората картинка виждате какъв е сънят в днешно време. Because just going to the bed is not sleep. Просто да легнеш в леглото не означава, че това все още е сън. And when we have this disturbed sleep, definitely we don't feel fresh in the morning, and then the coming days, we are not productive. И когато е нарушен нашият сън, на следващия ден ние не сме продуктивни, не се чувстваме добре. And that's why proper quantity and quality of sleep is very important. Затова доброто количество и качество на съня са важни сами по себе си. To have the balance of this vata, pitta, kapha at the physical as well as the psychological level. За да има баланс между пита, вата и кафа на психологическо и на физическо ниво. To have freshness of the mind and the body every day when you get up. За да чувствате свежест в тялото и в ума, когато сте станали. To improve the quality of your memory and as well as to make you feel happy and energetic throughout the day. Да увеличите качеството на вашата памет, както и да сте заредени с щастие, да се чувствате щастливи. And that's why I like this thought very much, that sleep is an investment of energy that you need to be effective or productive for the next coming day. Харесвам тази мисъл много и тя е, че сънят е инвестиция в енергия, която ще ви е необходима за следващия ден, за да бъде той ефективен. And that's why as we have the wrong lifestyle, we sleep at wrong time and we have disturbed sleep. Most of us around us, we can see they are irritated, they get angry very easily, they get disturbed easily. Тъй като ние имаме грешен начин на живот, лягаме си по грешно време, ставаме в грешно време, не си доспиваме, затова на следващия ден често се случва да сме раздразнителни, гневни, лесно да избухваме и да не сме доволни. Yeah, and that's why it is said that sleep is your best meditation. И затова се казва, че сънят е най-добрата медитация за ума. Yeah, because what is meditation? That is absence of thought. Какво е медитация? Това е състояние, когато няма мисли в нашият ум. Yeah, so when you go to sleep without any thinking or when you give proper rest to your mind,
that is the best meditation for your body. Когато спите без да има мисли в главата ви, без да има сънища, които ви тревожат, това е най-добрата медитация за вашия ум. Yeah. So if you want to remember the things properly, if you want your mind to work properly, remember to sleep. Ако искате да помните добре и да имате добра памет, не забравяйте, че трябва да спите. Yeah. And that's why it is said that learning Ayurveda or implementing the knowledge of Ayurveda in your day-to-day life, it's like the key for the optimum health. Изучавайки Аюрведа и прилагайки нейните практики и правила във вашия живот, това е ключът за постигане на оптимално състояние на здраве. Yeah, and this is at the physical level, the same way at the psychological level, that from time to time we have to clear the junk file from the psychological level. Това е на физическо ниво, но същото важи и за психологическо, където трябва да отваряме нашето кошче и да го изхвърляме и да го изчистваме периодично. Because if you look around you, most of us, we carry the negative emotions or the extra burden, unnecessary burden, and our hard disk becomes full, and then it's difficult for you to receive some new knowledge. Повечето от нас си пазят тези негативни емоции и преживявания и това ни пречи да усвояваме нови знания и да се наслаждаваме на хубавите неща. Yeah. And that's why it is very important from time to time to clean this junk file or the toxic file to be more productive at the psychological level also. И затова е хубаво периодично да изтриваме или да изчистваме този junk файл и да се освобождаваме от стреса, за да бъдем продуктивни и ефективни. And to enjoy your life like this dancing egg. И да се наслаждаваме на живота, както това танцуващо яйчице. Yeah. Because as your physical health, your psychological or the mental health also matters the most. Защото както вашето физическо здраве е от значение, по същия начин е от голямо значение и вашето психологическо здраве и добро състояние. Yeah. So to conclude my presentation, I leave you with this thought. За да приключа презентацията си, аз ще завърша с една мисъл. Yeah. So your body is your temple. So try to keep it pure and clean so that the soul can reside in your body. Вашето тяло е вашият храм, така че се старайте и го поддържайте чисто, за да може вашият дух да живее в него. And try to take care of your body right now. Don't wait something to happen or to fall sick and then to think about your health. И не чакайте да се случват проблеми с вашето здраве. Започнете още сега. Не чакайте да имате проблеми, за да започнете да правите нещо за себе си. Because I can confidently say that investment of time for your own health is the best investment right now. Инвестицията във вашето собствено здраве е най-добрата инвестиция, която може да направите за себе си. So in this presentation, I tried my best to make you understand the Ayurveda or the principles of Ayurveda in more simpler and easier way. Опитах се по достъпен и на разбираем начин да ви представя Аюрведа и принципите заложени в Аюрведа. And I hope that I was able to communicate and transfer this knowledge of Ayurveda to you all. И се надявам, че успях да прехвърля тези свои разбирания към вас и те да станат ваши разбирания и знания. Yeah, and like I said in the beginning, even if you don't understand some point, don't worry. You will have the recording of this freely available, so you can watch it again and again. So it will be easy for you to understand the new concept because yes, it's a new topic and you have to revise it again and again to understand this. И както казах в началото, ако нещо не сте разбрали, не се притеснявайте. Вие имате безплатен достъп до този вебинар. Може да го гледате колкото пъти желаете, за да си добавите това, което не сте успяли да разберете, слушайки сега вебинара. Yeah, so I would say don't worry, be happy, enjoy your life. Бих казал, не се притеснявайте, бъдете щастливи и се радвайте на своя живот. So I would like to thank you all once again for patient listening. Благодаря ви за внимателното слушане на всички, които участвате. Okay, dhanyavad, and we are open for Q&A session. If you have any questions, you can ask now. Отворени сме за въпроси и отговори. Ще прочета от чата въпросите, но ви моля да ги задавате в Q&A полето, тъй като е по-лесно за обработване на въпросите. How effect on the
Как се отразява смяната на часа, пролет и есен на организма ни? How affected our body the change spring and autumn, the change of clock? Yes. With 1 hour. Yeah, if there is a difference of this clock 1 hour, it's not a big problem. Ако разликата е само 1 час, не е голям проблема и няма сериозно отражение върху нашето тяло. Yeah. So accordingly, if you move the timing, if you change your timing of getting up, your timing to go to the bed, timing of your lunch, dinner, and if you again properly maintain the synchronization of your biological clock with the nature clocks, I think it's not a big issue. Не е голям проблем, ако има това разминаване от 1 час, но ако можете да се доближите до природното време, съответно е по-добро. Yeah, so just change your timetable just by 1 hour, that's it. Но това е само 1 час и не е голям проблема. Какво значение има нашата кръвна група и изборът на храненето? What is the connection between our type of blood and what we eat and how we eat? According to Ayurveda, they have not mentioned about the blood type, like groups of blood. В Аюрведа не се коментират кръвните групи и няма принципи свързани с това каква кръвна група сте. Yeah, so that's why I cannot just directly comment how if you eat this, there is an impact of this on the blood group. Така че аз не мога да коментирам спрямо вашата кръвна група, кое е добро за вас или кое не е. Yeah, but definitely there is a concept of Vata, Pitta, Kapha, or the subtypes of Vata, Pitta, Kapha, your body type at physical level, psychological level. Но има концепции, тя е свързана с Пита, Вата и Кафа, енергиите и типа тяло, както и тяхни подразделения и там вече мога да давам съвети. And how this food, what you eat, affects this Vata, Pitta, Kapha for your physical as well as psychological health. И как се отразява храната, която приемате върху вашето тяло. Yeah, and definitely if you eat something wrong or if you produce toxins in the body, these toxins go to the blood and it can produce a different health problem like skin problem. И ако приемате храна, която трупа токсини във вашето тяло, съответно тези токсини преминават в кръвта и това дава отражение на цялото ви тяло. There are a lot of thank you and thank you very much for the wonderful presentation. Thank you so much for so much of love. Thank you so much. Ива, благодаря за прекрасната и полезна лекция. Казахте да обядваме към 13-14, а в колко часа да закусваме и да вечеряме. Thank you very much for wonderful lecture and presentation. You say that we should have our lunch around 1-2 o'clock, but at what time we should have our breakfast and our dinner? Yeah, so breakfast can be early in the morning around like 7:30 to 8:30, that period, or maximum before 9. Хубаво е закуската да е 7:30-8:30 в този интервал, най-късно до към 9. But again, for that you have to get up around like 5:30 at least to go to the toilet, to do exercise, to have a like oil massage, then have a warm shower before that. Но тогава трябва да станете около 5:30-6, за да направите всичките сутрешни ритуали. Това е да отидете до тоалетна, да направите гимнастика, да си направите масажа с олио и всички други неща. So automatically you feel proper hunger for the breakfast. И да изпитате наистина глад, че искате да закусвате. Then as I said, to have the lunch, not 1 to 2, I said around 11 to 1, this period, when the sun is at the maximum level or your fire is at the maximum level. Между 11 и 1, извинявам се, може би е било грешка в превода, между 11 и 1 е времето за обяд, когато е в пик пита енергията. And to have dinner around sunset time. So I can say around 6 to 7 is the best time, but the dinner should be the lightest food of your day. И преди залеза на слънцето, около 7, 6:30-7, но вечерята трябва да е най-лекото ви хранене за деня. Yeah, and definitely to have at least 3 hours of gap between your dinner and the sleep. И трябва да имате около 4 часа преди времето за вечеря и времето за сън, когато си лягате. So by 6:30, if you have your dinner, then by around 10:30, you can go to the bed and you can get up early in the morning around 5:30 easily. И ако спазвате този ритъм, ще можете лесно да станете сутринта и да влезете отново в този ритъм. Yeah. So this is how the daily regimen is explained in Ayurveda, where we are going to have this webinar
in detail about the daily regimen. So it will be more clear when we discuss about this. Имаме такъв вебинар, който е за дневния режим и тогава в по-голяма яснота ще си обясните този природен цикъл и ще разберете кои неща кога се правят. Богдана, мога ли да разчитам на писмено получаване на лекцията поради проблем при свързването и невъзможност да я прослушам? Благодаря предварително. Is it possible to receive written this lecture because I have a problem with connection and I cannot listen it again? Съжалявам, но няма как да я получите писмено, тъй като повече от информацията доктор Кулкър ни я говори и има много малко информация на слайдовете. Няма да ви свърши никаква работа. I'm sorry, but most of the information you explain, it's not on the screens. Yeah, exactly. It's not possible to put. Yeah, it's everything is not possible to put on the screen. That's why I put the main point and then I talk about it. Има много малко информация на слайдовете и повечето са нещата, които той изговаря. Yeah, but this webinar is freely available on the YouTube page. You can go to our YouTube page and you can watch it as many times as you want. Има я в нашия YouTube канал тази лекция и там може да я достъпите и да я гледате колкото пъти желаете. Няма никакъв проблем. And not only this, you can watch other webinars also. So don't forget to like and subscribe our YouTube channel. So it will be easy for you. Може да гледате и други вебинари. Ако ги харесате, ще получавате информация за новите неща. Така че достъпна ви е изцяло достъпна. Окей. Милена, извинете, продължение на въпроса ми. Как се отразява 8-10 часово летене и часовата разлика? How it's effect on the body if you fly 8 or 10 hours and you have time difference, big time difference when you change the geographical place where you are. Yeah, definitely when you do this, definitely vata increases in the body, but again it's for a temporary phase. It's not like permanent. Определено е вата, енергията се увеличава в тези моменти, когато сте пътували 8-10 часа с самолет и сте сменили часовия пояс, но това е временно влияние, временно дисбалансиране и то няма ефект върху тялото дългосрочен. And that's why depending upon how long you travel, that much of variations we have with the vata, pitta and the kapha. И в зависимост от това колко продължително сте пътували, това са и вариациите, които се отразяват на дисбаланса на вата, пита и кафа. And that's why for first couple of days you can find the jet lag or imbalance, but it is again temporary. And as fast you accustom or manage to the new routine, it becomes easy for your body. И в началото дори да усещате този дисбаланс, колкото по-бързо се адаптирате към новото място и времеви пояс, който се намирате, толкова по-бързо ще се балансират отново дошите. Yeah, and that's why it is vata imbalance, and the techniques to balance this vata like self-abhyanga or having a good sleep or proper rest is very important when you are traveling for long distance. Когато пътувате на дълги разстояния, това е да се наспите добре. Това е нещо, което балансира вата. Също така да си направите самомасаж с топло олио, също помага да се балансира вата дошата. Може ли един човек едновременно да бъде вата, пита и кафа? Is it possible one person to be at the same time vata, pitta and kapha? Yeah, like everybody has this vata, pitta and kapha in the body. Nobody is existing without vata, pitta, kapha actually. Да, всеки един от вас притежава и вата, и пита, и кафа в тялото си. Yeah, but what you are talking about a body type, that is totally different, that we can discuss in the next Tuesday webinar about Prakriti. Но това, което говорим за Пракрути, следващия вторник, това е типа тяло и там ще дам повече информация за различните видове тяло. Yeah, that we have dominance of vata, pitta or the kapha in our body, and that we call it as the Prakriti or body type. Пракрути казваме, когато една от тези или две от тези енергии доминират в нашето тяло и тогава казваме, че нашия тип тяло е на доминиращите или доминиращата енергия. Yeah, so definitely we all will have vata, pitta, kapha, but one or the two doshas, they will be dominant.
Определено ние имаме и от трите, вата, пита и кафа, но една или две са доминиращи спрямо от другите. Yeah, and accordingly, then we have to have the diet and lifestyle accordingly to balance that particular doshas. И съобразно това, ние може да правим съответните неща, според това, коя доша е в дисбаланс. При дисбаланс и проблеми с глутен, какво да се храним? If we have disbalance and we have problem eating gluten in the food, what to replace with this food? Again, it's very vague question. I cannot say if you have gluten allergy and you can eat this. Definitely, we have to take detailed history and understand why you have gluten allergy and what is the problem with the digestive system. Трябва да се направи консултации, да се разбере какво стои в основата на проблема с глутена, който имате, да се види кое е първопричината и тогава да се даде съвет какво да направите. Темата е обширна и не може просто така да се каже защо имате проблем с глутена. Не би трябвало да имате проблем с него. So in that case, I can recommend to come for a consultation. We can take a detailed history and we can try to understand the exact problem. Мога да ви препоръчам в този случай да дойдете на консултация, да проведеме разговор, да се открие корена на проблема и тогава да ви дам съвети какво да направите и как да го случите. Okay, so really thank you so much once again everyone for a so interesting interaction. Благодаря отново за вашето участие и за участието и с въпроси. Yeah, so as you see, there are contact details on the screen. You can have a contact with us through email, through phone. You're most welcome to see our mini India Real Authentic Ayurveda Center in Sofia. We have some more questions in chat box. Shall we answer? Yeah. Is it possible to heal insulin resistance with Ayurveda? Exactly, that's what I said. You cannot directly answer this question yes or no. Yes, definitely we can help you. We can try to take the detailed history, figure out what is the exact issue, and maybe then we can try to help you to improve the condition. Не може да се каже и за инсулиновата резистентност. Трябва да се види първо причината, да се направи консултация, за да ви се даде квалифициран отговор и съвет какво да направите. Because we have very good herbal supplements, therapies, or different other techniques to help you in these conditions. But I don't think it is right to say, yes, I can heal insulin resistance directly. Има лечения, има техники, има медикаменти, които могат да помогнат, но няма да звучи професионално, просто да ви кажа да, може, преди да се види конкретния случай и какви са проблемите, които са валидни за вас. Това важи и за останалите въпроси, свързани с конкретни заболявания. Okay. The last question is, can we receive the lecture? Да, всички вие ще получите запис от лекцията, както ще го има в нашия YouTube канал, където може да го достъпите след 1-2 дена безплатно и да го гледате колкото пъти желаете. Адам. Yeah. So thank you once again, everyone. Next Tuesday, we have the topic for webinar that is Prakriti or body type. Благодаря ви още веднъж. Следващата седмица имаме вебинар, който е свързан с пракрути, с типа тяло. Which is my personal favorite and very interesting topic, and I hope you will also enjoy along with me. Това е също моя любима тема и бих ви поканил всички вие да се присъедините и да и се насладите заедно с мен. Okay, so there is a contact detail on the screen. You are most welcome to visit our center. Има контактна информация на нашия център. Добре дошли сте да ни посетите или просто да ни се обадите, ако имате някакви въпроси или да ни пишете. So until our next meeting, okay, I would like to wish you all a healthy and safe life ahead. До следващата ни среща пожелавам да сте щастливи и да бъдете здрави. Take care of yourself and your loved ones. Грижете се за себе си и за любимите ви хора. Stay healthy, stay happy. Thank you. Dhanyavad. Бъдете здрави, бъдете щастливи. Благодаря ви, Данявар.